самото начало видях остров. Автора е рисувал острови. Но това черно парче земя изглежда различно. То е като задушено от мъгла. Над него бледа светлина и безкрайно море и пустош. Но черната ивица е толкова мрачна, че е като процеп между небето и морето. Дали е близък кадър на процеп, прилича на уста на кит. Но в картината има бяло-черно. Не е изцяло сива, не е пустош, а е тишина. Защо е тишина? Морето изглежда живо хаотично, като съставено от трептения. Сякаш вали дъжд, а небето обло се спуска далеч зад черния остров. Все повече ми прилича на устни, нечовешки, меки, които мълчат. Мога да разбера тишината, но тя за мен тук не носи покой, а е предвестник на нещо ужасно.